Така, здравейте, приятели на видеоканал Rehabilitation Пловдив и приятели, които следят Facebook страницата Физиотерапевт БГОД. Локсирана китка с травма на лигаментарния апарат, който стабилизира китката. Била е неадекватно лекувана няколко седмици преди човека да достигне до клиниката по хирургия на ръка в София Мед, където е лекувана адекватно, имобилизирана според всички правила за 6 седмици с термопластична шина. И сега идва време за раздвижването. Какви са предизвикателствата? Да възстановим движението в пръстите, т.е. да могат те да се плъзгат спокойно. Може ли да направиш кулката, както ти показах? Виждате, не му е толкова лесно. Изпъни. Може да направиш човката. Изпъни. Добре. Можеш ли да направиш дългия юмор? Вдигни леко китката. Опитай. Какво е усещането? Опъва, дърпа или как го усещаш ти? Опъване, да. Да. Къде е опъването? Посочи, за да могат хората да... Тук не е вече. Да, има опъване. Добре. Така, хайде дай ми сега финните неща. Виждате потреперване, несигурност и към опозиция нещата са вече по-труднички. Така, сега, друго. Можеш ли ето така да пораздвижиш ръката? Все едно хвърляш дартс. Това, което прави впечатление, тъй като той вече ги направи тия неща, я завърти дланта колкото можеш. Вече има една не лоша супинация, дай надолу. И това е просто с колко? 15 минути горе-долу. Да. 15 минути. Пораздвижи ли се? Да. Дай нагоре китката. Добре. И това е като се спазват принципите на терапията на ръка, както сме учени от Hand Therapy България, Георги Петров и Джохана Джейкъбсън. Резултатите са видими. Сега като се спазват сроковете в следващите 2 седмици малко по-полека, а след 8 седмица вече малко по-силово и вече след 12 седмица пълно натоварване, очакваме тази ръка да се възстанови на 100%. Ако имат някакви критики, коментари или препоръки, споделяйте ги в секцията за коментари, която както винаги е отключена. Ако човек така е съгласен, ще споделя и следващи видеоклипове, за да видите прогреса му и докъде сме докарали. Благодаря ви за отделеното време и ще се радвам да се абонирате за видеоканала Rehabilitation Пловдив и да харесате Facebook страницата Физиотерапевт БГОД. До нови срещи!